Добро утро, прекрасни мои! Прекрасни и ненагледни мои! Всичко, което си, всичко, което си в момента, е резултат от твоите мисли в миналото. И ти непрекъснато живееш в настоящето с резултата от твоите мисли за теб самия, които си имал в миналото. Всичко това, което вярваш за себе си. Не струвам, не съм достоен, винаги на мен се случват онези неприятни неща, не заслужавам да ми се случи това хубаво нещо, аз не съм късметлия, не ми стигат парите, хората не ме харесват, винаги на мен се случва. Всички тези негативни убеждения и вярвания, които имаш за теб, те са онова, в което се превръщаш сам себе си, защото ти си плод на вярванията и мислите, които имаш за самия теб. Обикновено голяма част от тези вярвания се формират в миналото. От нашите родители, от нашите учители, както обичам да казвам, от авторитетите в живота ни. Хората, на които имаме доверие, хората, на които вярваме. Може би си имал късмета, може би си от ония няколко процента, които си имал късмета да имаш родители, които да ти заявяват, че си прекрасен, че струваш, че си важен, че си умен, че си късметлия. Всички от тези прекрасни неща, които всяко човешко същество обича да чува. Може би обаче твоите родители в някакъв аспект са те накарали да повярваш, че ти не си достатъчно добър, че ти не заслужаваш всички хубавини на живота да се изливат върху теб. Тогава не обвинявай родителите и авторитетите в живота си. Те със сигурност са правили най-доброто, на което са били способни към онзи момент, или поне са вярвали, че правят най-доброто. Ти обаче имаш възможността да осъзнаеш нещо много важно. Всичко, което си в момента, е плод на твоите мисли и вярвания за самия теб. И сега ще ти кажа най-важното и ключово нещо. Всичко, което си в момента, е плод на твоите мисли и вярвания за самия теб, които си имал в миналото. Тоест, ако искаш да промениш своето бъдеще, ако искаш самия ти да изглеждаш по различен начин в собствените си очи и в очите на хората близки до теб, сега е момента, за да започнеш да променяш своите убеждения и вярвания за самия теб. Този процес не е кратък и не е лесен, но пък си заслужава, защото ти не си онова, което вярваш, че си. Ако то е негативно, разбира се. Това са просто твоите вярвания за теб самия. Ти не си онова, което са твоите мисли. По-голяма част от тези твои мисли дори не си ги мислил ти. Те са ти вменени малко по малко в годините. Имаш право да започнеш да променяш себе си. Имаш право да започнеш да променяш визията си за самия себе си. Онова, което вярваш, че си. Онова, което би искал да бъдеш. И ако започнем да заменяме всички тези негативни убеждения с такива, които ни карат да се чувстваме добре. Почувствай сега точно обратното. Опитай се да си кажеш: аз съм достатъчно добър. Аз съм добро човешко същество. Да, може би има моменти, в които правя нещата не точно по начина, по който ми се иска, но аз знам, че със всеки следващ ден правя все по-добри и все по-добри неща за самия мен. Аз съм късметлия и всички хубави неща ми се случват, защото аз заслужавам да изживявам красотата и изобилието на живота във всичките му аспекти. Аз съм прекрасен човек и работя върху себе си, така че все по-прекрасно да виждам себе си и света около себе си. Аз съм достоен за да имам прекрасни хора около себе си. Аз съм достоен и шефа ми вижда хубавите страни, които имам в мен, и цени добрите качества, които имам в мен. Аз съм човек, който е здрав. Аз съм човек, който умее да се радва на живота. Аз съм човек, който умее да открива хубавите неща в живота, в хората и в самия себе си. Аз съм прекрасно човешко същество, което
се променя, развива и става все по-добра своя версия. И това ти е достатъчно. Не ти е нужно да бъдеш съвършен. Понякога ти си най-жестоки и безкомпромисен критик на самия теб. Всъщност винаги е така. Ако ние сме хора, които се развиваме и се променяме, ние сме най-големите си критикари, най-безкомпромисните критици на самите себе си. Вечно си недоволен от това, което постигаш, вечно си недоволен от резултатите. Обаче спри и погледни добрите си страни. Те са страшно много. Ти си прекрасно същество. Това мога да ти го заявя със сигурност. Погледни добрите си страни и най-вече погледни това, че ти си много по-добро същество от това, което си бил вчера. Много по-съвършен от това, което си бил вчера. Да, имаш още много път да вървиш и в това е магията на живота, който живеем. Но онова, което вярваш, че си, е онова, в което ще се превърнеш. Онова, в което си вярвал, че си, е онова, което си сега. Ако искаш да промениш онова, което ще виждаш в себе си в утрешния ден, точно днес е момента да започнеш да променяш вярванията, убежденията, които имаш за самия теб. Така че не забравяй, ти не си това, което си мислиш, че си, ако то е негативно, разбира се. Това са просто твоите мисли за теб самия. А твоите мисли са нещо, което ти можеш малко постепенно, внимателно, с любов към самия теб да започнеш да променяш. Започни да изграждаш вътре в съзнанието, в ума си една по-добра своя версия. Една по-красива личност, една по-светеща и прекрасна личност. И това ще бъде, в което ще се превърнеш в утрешния ден. Няма значение какво е било в миналото. Няма значение кой в какво те е накарал да повярваш. Това е минало. Но ти имаш силата и възможността сега, в днешния ден, в тези дни, да започнеш да изграждаш бъдещето за теб самия. Начина, по който ще се чувстваш, самоуважението, което ще изпитваш от пътя, който вървиш, от промените, които правиш. Повярвай ми, струва си всяко малко детайлче, което ще се опиташ да наместиш вътре в самия теб. Ще си струва, ще усещаш самоуважението, ще усещаш как все повече ще цениш себе си, все повече ще се усещаш значим в собствените си очи, защото това е единството, което има значение. И тогава ще започнеш да усещаш, че другите започват също да те усещат, да те възприемат и да се отнасят към теб като с личност, която заслужава добри неща, която е значима, която е важна за тях. Пожелавам ти един много вълшебен ден. Грижи се в съзнанието си за образа, който изграждаш за самия теб. Защото образа за теб, който изграждаш днес, е онова, в което ще се превърнеш утре. И то зависи само от теб и от абсолютно никой друг. Сега ти желая един вълшебен, приказен ден. Точно днес. Почувствай се прекрасен, почувствай се светъл, почувствай се на пътя, почувствай, че ставаш все по-добра своя версия, която самия ти харесваш все повече. До скоро! Чао-чао!